това човек не бива да тъпче на едно място, а да се развива, да върви напред. Беше изумително за гледане. Как стеснителният готвач, който в началото се беше свил въгъла, постепенно излезе на предна линия и накрая стана звяр. Шеф, който не прави компромиси с нищо и никого. Така е, шеф. Атанас, Да, шеф. случи се пред очите. Успя да надвиеш не само конкуренцията, но и самият себе си. Реджеп! Да, шеф. Те пък човек просто няма как да не те обикне. Вечно усмихнат. Ти си цяла вселена от кипящи емоции. Личи си, че безкрайно обичаш живота и всичко в него. Научил си се да прескачаш препятствията, ей така, все едно са нищо. И по-важно, научил си се винаги да искаш повече. Буквално. Ти си от тези хора, които не се задоволяват с посредствени неща. При теб всичко трябва да блести. Никога не се изкушаваш да играеш на сигурно. Винаги рискуваш. Защото единственият ти страх е не, че можеш да сгрешиш, а че можеш да станеш банален. Тази смелост е завидна и много, много необходима. Хора като теб с огромния си чар и неизчерпаемата си енергия са способни да щупят стените на кутията и да променят света. Атанас, Реджеп, Да, шеф. безспорно и двамата сте виртуозни готвачи. Но победителят, този, на когото след малко ще връча чека за 100 000, от него очаквам още повече. Той трябва да е крайно взискателен, както към себе си, така и към всичко и всички. Да е абсолютно непреклонен в лицето на трудностите, да е лишен от всякакви комплекси и задръжки в кухнята, да е достатъчно разкрепостен, за да разкрива нови хоризонти. Само такъв човек може да вземе титлата. И този човек е... Новият шампион на Hell's Kitchen е... Реджеп Тлашичев!